Хора, дайте да направим един фокус на някой, бе. Хубаво, на кой? Той е празник. Виж и те двамата, бе. Няма хората. Ялът. Какви са тия там, бе? О, сега ще направим на тях фокус. Айде да видим. Вие, искате ли да ви направим фокус? Давай. На кой? На тебе или на тебе? На тебе. На мен, ай. Добре, помисли си за някаква карта. Да. Помисли си за карта. Да, помисля. Погледни дали е тука. Тук е. Там е, нали? Да. Кажи на камера коя карта си избрал. Тройка каро. Тройка каро. Сега снимай краката му. Избери си един от двата крака. Ай, десни. Десния. Сега гледай. Дигни си панталона. Снимай. О! Как така, бе? Я им картата. Тройка каро същата. Как стана, бе? Фокус! Става. Бах ти хора.